Малко по-различна тренировка днес. Много щита. Тренировката за днес е максимален брой набирания с 15 кг жилетка и после правим маймунско ходене на ръце на хубавото лъще отзад. Да видим дали ни бива в него, като не натварваме прекалено много. Правим една серия набирания, после една серия лицеви, да загреем хубаво. Шешко. Приятно време. Само за трениране. Може би трябва да фанем малко тен. Взех си ръкавички, защото ръцете са ми доста наранени от висенето на лоста. Серия лицеви. И още една набирания загрявка. Постепенно. Окей. Ще му вземем жилетката. Максимален брой набирания с 15 кг жилетка. То било много приятно да тренираш навън. Птичките пеят, времето е приятно. Вече горна част я правя само навън. И после кондиционното си е измисъл. Днес ще е басейна, защото се разцепих котрето ония ден и не мога да тичам.
Максимален брой повторения на биранки с 15 кг жилетка. Само не си скъсам жилетката. Карай, тя свърши добра работа. Дори изкъсам, да. Право се е жешко. Айде колко мога направя. Направя 15 много добре. Гол на 20. Малко по-широк хват. Тринайсет. 15. 17. 18. Лека почивка. Максимален брой лице опори. Може да не напъна много там, защото тук има една лека болка в трицепса. 18 набирания. Аз съм 103. Чисти хубави. С 15 кг жилетка. Не е зле. Дойде време на максимален брой чисти лице опори. С жилетка. За първи път тренирам извън фитнес от вече не знам колко време. Много хубаво. А да видим колко. Не е зле. Още една серия лицеви. И може... Сега замислям, че и тепето ми е наблизко. Мога тръгна да го изкачвам нагоре с жилетка. Само ми се опада котрето. Свалям. Ще пробвам маймунското ходене. И по-ще слова пак за лицевите. Сега трябва да се съчета така тренировките, че мога да правя маймунско ходене на серии. Да мога да привикна към него. За да става все по-лесно. Ако не вземеш топа, той те прави мът. И последният топ влиза с мът. Малко талка. Сега пробваме едно хубаво минаване.
на тази цяла конструкция, където преди съм правил 2 пъти без да спирам. Но пък от доста време не съм го практикувал. И съм 10 кг нагоре от миналата година. Това е място за трениране, за техника, не за бързане. Добре, сега се връщаме. Това е една серия. Няма правя много. Окей. За 103 кг не съм оправил това нещо от много време. И след набиранията миши се движи добре. Но пък знам, че сега за 2-3 седмици стане още по-добре. И сега ще гледам, не прекалявам. Ще го минем това още 2 пъти. И после мога да направя леко висене за предмишница. И малко изометрично държане, което ще е вид. Държа така, пускам едната, пускам другата ръка, за да може да тренирам силата на бицепсите. Брахиалиса, по-контролиран начин, за да ми се заздравеят. По този начин ще вкарам допълнителна работа за тези неща, които искам да правя без да рискувам контузия. Имам още едни лици опори с жилетка. Въпросът е само как и къде ще правя раменна прес тук. Сега ако мога да правя handstand push-ups, ще да е много добре. Обаче не мога. Там има една стена. Ще го измисля. Така. Още една серия на мъжко ходене. Само ще има по по-интересен начин, да мога да запиша камерата сега. Така. Тази конструкция не е много къса, между другото. Хубаво е. Следиме. Следиме. Къде слава? Камера. Това е мъжко ходене, ще намеря колко мога правя с тежест. С жилетката, примерно. За целта ще трябва да стане малко по-лесно. Стигнахме до края, камерата не ме е записала. Сега се връщам. Далеч по-трудно, отколкото очаквах. Още 3 серии имаме. Ще правя кондиционна басейна. Малко да се пристегнем. Почваме максимален брой лице опори с жилетка.
максимален брой лице опори с жилетка. Обратно новините са много по-добре от миналата година, защото от миналата година едва стигах до края на по-малки килограми. Сега стигам и се връщам след тежка серия набирания до откъса. Лице опори до откъса. Пак. Стигнахме откъса. С малко. Ще направя още 2 серии на маймунско ходене. Се надявам този път камерата да ме следи. По-скоро трябва да е от тази страна, за да ме следи. Обръщаме се. Опа. Спрям люлнето. Добре. Пак не го фана камерата. Тук ще е много добър кадър. След лосто е маймунско ходене и лице опори. 103 кг. Така изглеждам. Едвам говоря. Леко шишкав. Ама горе-долу подвижен на тези килограми. Горе-долу. Още една серия маймунско ходене